Это я сам по моим деревьям, фифстан, то есть имитал пъзел, който изработа с наскоро. Идеята е слончета, които се свързват, контрастират тъмно със светло. Тъмните части са оцветени с байтс, безвреден, гарантирам за него. Материала е шперплат с дебелина 0,5 см. Полирано е и е покрито с масло за дърво и восъчен финиш. Ако искате да заявите, моля свържете с мен. Ако не е наличен, ще ви го изработя във вида, в който го виждате.